камера. Как се казвате? В кое училище учите? Аз съм Боряна Бакалова, на 15 години съм все още, в художествената гимназия. И се занимаваме с това от 4 години приблизително. Представи се сега и ти. Аз съм Майя Стефанова Стойкова, от Никола Янкова Пцаров съм, на 13 години. И аз от самото начало съм в фентази клуба. Сега си по-голяма. Аз съм Лелия Стефанова Стойкова, на 15 години съм и уча в ПМГ Никола Обрешков. И още ние сме едни от първите, които сме били в клуба. Сега първо кажете за този клуб, тъй като много хора не знаят за самия клуб. Значи той... Защо е фентази? Фантазия? Какво се свързва? Той в момента имаме ново име Светлини сред сенките. Самия клуб е в Народно читалище Възродена искра. Събираме се от сигурно вече 2 години или 3 години ли ставаше. Си била само на 10, когато сте се събирали, така ли? Аз на 9 бях. На 9? Събирахме се да обсъждаме книги и филми, но по едно време ние ще тук на идеята да правим нещо като фенфикшените в интернет. Чакай сега да се върнем. Значи вие сформирахте един такъв клуб фентази. Кой го сформира този клуб и кой ви събра? Как беше идеята за това? Аз тогава ходих на рисуване в Възродена искра. И Валя Димова, ръководителката ни събра. И постепенно така всеки казваше на някой приятел и всички... с странни интереси, рисуване, който обича литературата, да чете. Тя ни събра колкото да обсъждаме и да ни казва да говорим за фентази неща, защото тя има голяма фенка по принцип. И на събрание така бяхме около 10 човека в началото и докато се опознаем. Сега колко сте? Сега сме много. Около 20 човека бяхме, други си дойдоха, тръгнаха. Пък иначе като познати хора, които са минали, всеки ден. Да. Сериозно. В смисъл, тя Валя всеки ден е там и когато решим... Валя е преподавателката. Тя работи по принцип в читалището и всеки ден можем да отидем, нали, да я видим и се събираме почти всеки ден. И всеки ден какво? Сега, освен преди да започнем да говорим за книгата, вие всеки ден се събирате, четете част от някой роман. Кои книги четете? Всякакви. Значи, Тери Прачет, Толкин, Стивън Кинг. Браво, а филми? Филми са странни, ние сме направо киномани. По принцип, всяка седмица сме в киното. И абсолютно всякакви филми се гледат в читалището и сега не донесаха нов компютър и просто става удобно. А ви на компютър си ги гледате? Помисля, че ви прожектира, там си има... Няма място. Няма място, така ли? Добре, нека да започнем сега и с тази велика книга Шахтата. Кога се издава тази книга? Тази година я издадохме, кой месец беше? Всъщност, миналата година декември. 2006 ноември, така? Добре. Как беше работата по тази книга? Колко човека работихте? Къде дойде идеята? Въобще всичко искам да знам за тази книга. Бяхме 16 човека. Да. И идеята дойде от това, че искахме да направим книга за обикновени ученици в обикновено училище, понеже няма много книги, които наистина описват живота на обикновените ученици. Искахме Кои са обикновените ученици за вас? Имате проблеми с това? А необикновените кои са? Искахме да опишем всичко, което се случва в училището. Има и насилие там, срещу по-малките деца. Да. Всичко, което се случва. Какво се случва в училище? Аз съм била не толкова отдавна в училище, но по мое време нямаше такива насилие, или поне аз в моята среда сега има насилие навсякъде, така. По принцип в нашата книга ние говорим за това как всеки използва другия по принцип в училище. И как всеки търси нещо за себе си. Да, изгода. По принцип нашите герои са хора, които са в една група, нали, събират се заедно, но по принцип тази компания, те не са приятели. В смисъл, събират се, но всеки за да има изгода. Но живота е така, не само в училище. И те са по-големи ученици на 15-16 години и малтретират един малък техен съученик, който е на 10 години и са му щупили единия зъб. И са му щупили единия зъб.
И постоянно, нали, го малтретират за пари и въобще за нещо. И един път решават да се изгаврят с него и едно момиче го пуска в шахтата долу при параджията, нали, има параджия в училището, и го пуска в тази шахта и той попада в друг свят. И там какво става? И след време те решават, защото си изпускат цигарите и другите неща, които са по-важни за тях. И едното момиче решава да слезе долу, за да си ги вземе, и те другите я последват. Те всички са задолу. А всъщност долу се оказва един страшен свят и те, тъй като са привлечени от хубавото и от това никой не обича другия, и те се загубват в него и не виждат истината. А той е единственото момче, което има, нали, чисто сърце, и той ги вижда, и в цялата книга той по принцип трябва да ги спаси. Въпреки че те са му сторили всичко това лошо, нали, в живота му. Добре, кой измисли героите? Кой измисли съдържанието на книгата и самата идея на книгата? Идеята, всеки си измисля герой. Идеята, мисля, че дойде от тебе, в смисъл, за да паднем с шахта долу. Не от мен, от нея, нали? А пък героите, всеки си измисля собствен герой и си го вкарваше в сюжета. Добре, как се съчетават всички? Как знае единия какво ще прави другия, каква стъпка ще направи другия герой и съответно да бъде комбинирана с неговите стъпки и така? Как става това нещо? С много работа. Той има и редакции за тази работа, но... Трудно ли беше да издадете самата книга? Трудно беше намерението на спонсори и на финанси. Това е най-голям проблем в Казанлък, по принцип, за всяко нещо. Другия проблем е да ни забележат. Хората да ни забележат, да чуят за тази книга и да си я купуват, а не е просто в книжарниците, да я отминават като поредното чичево, което не е интересно и така. По принцип тази книга се издава само в Казанлък или е разпространена и в България? Не на много места. Учениците, имате ли някакви наблюдения от това? Учениците с какви впечатления остават от тази книга? Не сте ли правили някакви анкети или нещо такова? Не сме правили анкети, защото не много хора в момента я имат. Защо? Нямате достатъчно спонсори, за да издадат по-голямо... Не, тя имаме, нали, много бройки, но никой не се интересува. Как не донесехте една книга тук подарък и на мен? Само ми говорите за тази книга и аз не знам какво е. Смисъл, книжарниците я слагат някъде, но по принцип никъде, нали, не се съобщава, че има такава книга, че някой в Казанлък прави такова нещо. Освен ние някъде да разпространим. По принцип в Казанлък много хората не обръщат на това. Но вие имате толкова голяма фантазия. Вие сте събрали толкова интересни деца от всякакви области. Как не сте измислили начин да разпространите пък самата книга? Има толкова начини. В София много я забелязаха, даже имаме фен-клуб в София. В Пловдив в момента мисля, че правят филм по нея. Има хора възрастни, които са големи фенове, я четат, я разпространяват и тя продават, но просто в Казанлък по принцип няма начин. Хората ни не обръщат внимание. Например, но аз на много хора съм се обаждала, нали, да дойдат на премиерата да видят. Те просто не са идвали. Да, просто няма толкова голям интерес в Казанлък. Учителките също не идват. Нямат интерес към това, което вие сте направили. Това вие 13-15 годишни момичета издавате книга и никой не проявява интерес към вас. Повечето го правят като шега, като нещо, което не е сериозно. За вас какво е за вас писането? Част от живота ми. Да, но голяма част не го зарязала. А по принцип от малки ли обичате да пишете или как? Да, всяка една от вас каква беше ролята в тази книга? Аз водих една героиня, но заедно с една моя приятелка, тя водеше друга героиня, бяхме приятелки по принцип в книгата. Обаче тя се отказа и след време аз водих и двете героини заедно. Тя пък води на главното момче, нали, на Дарен, което трябва да спаси хората. Тя води момичето, в което той е влюбен. Да. И което, нали, му излиза в фантазиите, за да може той да преодолее другите препятствия. Ти? Аз съм гаднярката. Една от двете. Да. Аз съм момичето, което пуска Дарен в шахтата, заедно с... Как се казва главния герой? Дарен. Дарен? Да, той дойде с името си. От Дарен на Дарен с нещо... Да, той има дарби, но не ги осъзнава, понеже всички му се подиграват, всички го потискат. Той е едно малко смешно момченце с очила, с големи клепнали уши. И всички се подиграват, никой не го харесва. И той няма как да изяви таланта си и дарбите си. И когато слиза долу... Това действително е така и сега днес в училище. Да. Когато слиза долу, той е ад. И
Другите, по-големите ученици, виждат Ада като рай, понеже са замъглени от това да се правят на интересни, да се правят на важни, както казва Дарен. Но той вижда истината в това, понеже има добро и чисто сърце, понеже може да им прости и да ги обича и ги прави свои приятели. Показва им пътя към истинското приятелство. Те разбират ли го накрая? Да. Виждате той какъв човек е в действителност? Да, наистина, но има едно момиче, което го пусна там и тя решава да остане там. Тя остава в Ада. А пък иначе, по принцип, да правят всичко това ги подтиква параджията на училището. Който е долу и те като слезат долу намират и двама-трима техни загубени съученици, които... Един след той играе параджията, играе ролята на дявола или на сатаната? Не, имаме си дявола. Имаме царство, което... Ама не дайте знам повече, няма да разпространите книгата. Те хората почуят какво е съдържанието на книгата, кой ще вземе тази книга. Оставете малко загадки. Трябва да има загадки. Добре, какво сега за напред, какво предстои, за да знаем. Между другото, днес... да кажа на нашите зрители, днес тук са дошли близо 15 деца, останалите чакат, след като вече вие излезете, те ще влязат тук и така на 2-3 пъти ние ще ви покажем всички тези деца, талантливи, умни и наистина с много големи фантазии и умения за писане, естествено. Какво ви предстои сега? Какво правите в момента? Писане. Значи, вече написахме една книга и имаме втори проект. Който е фантастика, което до сега не сме правили, защото ние по принцип пишем фентази. И в този проект не влизаме всички, а само някои от участниците в клуба. И този проект в момента е завършен. Значи, самата идея за него дойде на едно ново момче, което дойде в клуба. И в момента си написане и работим по редакциите, тъй като той ще заминава за Русия и ще го издаваме. Извинявайте, че ви прекъсвам, обаче имам телефон на зрителя. И определено явно сме предизвикали някакъв интерес и някой ви е чул и ви е харесал, за да се обади днес в нашото студио. Чуваме ли се вече? Ало? Да, добро утро. Добро утро, казвам се Румяна Петрова Георгиева, аз съм редовна ваша зрителка и слушателка. Да. Искам да поздравя тези дечица, млади момичета, които са при вас. Много ме развълнуваха с тяхната книга. Аз имам 4 внучета, искам да им купя подарък за дадени празници тази книжка. Искам да ми кажат откъде мога да купя тази книга и да мога да я намеря лесно. Ще ви отговорим сега на въпроса. Къде може да вземе нашата зрителка тази книга? Мисля, че в Казанлък, книжарница Рамита, но мисля, че още не сме занесли бройки, там не съм сигурна. А по друг начин може от читалище или да оставим телефон, или да дойде в читалището. Направо в читалище Възродена Искра, отстрани там до почтата. Тя ще дойде и ние ще им я дадем направо. В книжарница Рамита има и първата ни книга, която е за по-малки деца. Преди шахтата имало и друга книга. Да. Светлина. Добре. Аз ви пожелавам да достигнете успехите на Стивън Кинг, който толкова обичате, да продължавате да пишете. И сега ще помоля след малка музикална пауза да дойде тук и следващите ваши колеги, ако можем така да ги наречем. Аз ви пожелавам много успехи, момичета, и наистина ви пожелавам да станете едни добри и съм убедена в това писателки. Сега останете с нашата музикална пауза. До сега бях в компанията на едни млади момичета, много интелигентни, както вече казах, много умни, много забавни. Сега ме оставят в компанията само на млади момчета. Тук пред нас са другата част от децата, които са писали книгата Шахтата и продължават да пишат и други книги, за която вие ще ми разкажете малко повече. Момичетата вече ми дадаха подробно съдържание на книгата Шахтата. Сега е ваш ред. Първо се представете на нашата камера. Аз съм Димитър. Аз съм Стефан. Ти си Стефан, ти си Симеон и ти си Димитър. Така, в къде учите? В кой клас сте? Аз съм в Михайло техникума, който сега се нарича професионална гимназия Иван Хаджиянов. Аз също съм в неговия клас. Да, вие аз съм в художествената гимназия. ПГП и Академик Дечко Зум. Да. Отдолу на какви години сте? Момичетата бяха на 13, 15, 16 и вие приблизително трябва да сте толкова. Не, аз съм на 19. Да. Аз съм 18. Аз съм на 16. Добре. Интересно е, че вие се събирате в Възрождена Искра, се събирате в читалището момчета и момичета от всякакви възрасти, няма значение от кое училище сте. Въпросът е там да ви събират интересите. Това е книгата, писането и книгата. И киното, нали така?
В общи линии това е. В общи линии това е. Момичетата ми разказаха много интересни неща за това какво правите в читалището, как се е работил по книгата Шахтата. Сега вие работите. Участвате ли вие в проекта в Шахтата или не? Ами Стефан е участвал. Да, аз участвах с рисунка. Каква рисунка? За къде? За корицата или как? Не за корицата. Вътре един от сервитьорите, който е един скелет. Но сега ще се издава книгата в чужбина и рисуваме още рисунки по нея. Има илюстрации по самата книга вътре, има и илюстрации, така ли? А сега по кой проект работите, ако можем да го наречем проект? Проектът е вече в напреднал стадий. Може да се каже, че първата част е завършена. Значи това е книгата Аурелион. Тя ще бъде трилогия. Какво означава това? Аурелион? Откъде идва? Аз първо го измислих просто колкото да има някакво название, след това разбрах, като прочетох в интернет отделна информация за това, че представлява душа или нещо като сияние, аура. От аура, така ли? Да. Да. И как работите сега? Съчетавате отново всеки един от вас? Каква е ролята в тази книга? Ами, значи аз в принцип изграждам скелета на книгата, сюжета, какво точно представлява. Той често се променя, защото всеки един от нас иска по различен начин да изглежда. Разбира се, всеки един от нас има и по един повече герой в книгата. Например, Стефан има Айк, нали ти беше герой? Айк, едно малко елфче. Да, пък Симеон... Голям елф. Да. И какво е съдържанието на книгата? За какво е? Какъв е сюжетът? Долу горе. Той е без да издаваме всичко. Да. Смеси се между фентези и фантастика. Тоест има елементи, като магия, такива измислени неща. Има и фантастично някои неща, които се случват и в ежедневието. Че се придържате към това фантастиката, както и в Шахтата, доколкото разбрах, имало е такива моменти на фантастика. Фантастика не е ли едно? Ами не точно. Също. Не. Аз бъркам. Какво е? Обяснете сега малко повече. Фантастиката по-скоро отива към науката. Повече научни постижения за в бъдещето, докато фентазито е най-вече магия и историите по-скоро се развиват в по-древни времена. И така, вие сте съчетали фентази и фантастика в новата ви книга. Колко часа на ден работите? Мислите ли вкъщи, носите ли идеи? Така, постоянно сигурно сте в движение. Вълнува ли ви тази книга? Как е при всеки един от вас? Не е различно. При всеки е различно. От колко време сте в клуба? Една година вече трябва да има. Да, почти. Една година. Ти си трябва да си по-отдавна. Нещо. И какво е чувството, когато пишете, видите вече готовия материал? Чудесно е. Някакво чувство, което не може да се опише. Гледаш, написал си нещо и след това... след това той е с корици. Да. След това той е с корици, готов продукт. Трябва да имаш задължително фантазия, за да пишеш такова нещо, нали? Добре е да има. Който няма, помага ли му друг, така с насоки, къде да върви мисълта му? Ние сме сплотен колектив. А вашите съученици какво мислят за това? Едни млади момчета на 18-19 години да пишат книга. Как приемат това вашите съученици? Някои се интересуват, интересно им е, други с пренебрежение се отнасят. Сега ще прекъснем за минутки за реклама. Имаме ли, колеги, реклама ли ще пускаме или няма да пускаме? Ето ни отново и след рекламата. Момчета, видяхте и вие също нашата реклама. Знаете ли за тази инициатива на Визбиталис? Не сте чували. Влюбени ли сте? Вие на 18-19 години няма начин да не сте влюбени и да се занимавате само с книга. Сигурен съм, че имате и други неща, които вършите с удоволствие. Като това сега да идете да се напишете любовното послание за вашата приятелка или някой момиче, което вашите фантазии, да напишете там. Видяхте, може да видите повече информация малко по-късно след вашето гостуване. Така да се върнем към книгата. Как за вашите съученици говорихме, как възприемат те това? В моя клас, в принцип, доста питат дали сме завършили книгата, кога ще излезе информация. Закупиха ли вашите съученици? Предната, някои. Някои, да.
Да. Сега какви действия, какво още искате да допринесете с книгата, какво послание носите? Ами посланието е, те са няколко всъщност. Значи едното от тях е хората да бъдат добри един към друг, или да изслушват това, каквото казват, и просто да има разбирателство между хората. За всеки един от вас по различен начин ли има послание? За всеки един, как и аз не мога да... За персонажите, да, всеки един отделен персонаж си има свое собствено послание. Да, вашето послание какво беше на всеки един от вас? На вас като елфи? Твоето послание какво беше към читатели? Че едно дете може да обърне света на доста възрастни хора. Това е малкият елф, преобръща света на по-големите хора, така ли? Да, то тръгва с едно нещо като игра почти. И се стига до полицията, паладините и така нататък. Ти големия елф, какво да пренеси? То по-скоро посланието е свързано с историята, нали, на моят герой, че така се каже, живота му не е бил лек. Имаме проблеми с баща си и поради това, че баща му е бил честен човек, нали, си изпечелил много врагове. И това до някъде му е провалил в известна степен, така се каже, кариерата в работата, която работи, и това го озлобява. Той по принцип е добър като характер, обаче се е затворил в един свой свят, една сфера черупка и се държи високомерно към останалите. В течение на времето показва истинските си качества и добрини. Аз ви благодаря много. За съжаление не може да продължим с нашия разговор, защото имаме общи гости от читалището, които трябва да седнат тук за няколко минути да поговорим с вас и естествено вашия ръководител да извикаме тук, защото тя е една млада, много симпатична дама. И ми е интересно да разпитам малко повече за това как ви е събрала толкова хора в читалището от различни сфери. Затова ви благодаря и ви продължавам и ви пожелавам все така напред. Ето при мен вече е последната част от вашата група. Първо да представим, разбира се, и ръководителя на тези прекрасни деца. Аз съм Валентина Димова. Ти си ръководител на всички тези ръководител на Фентези Клуб „Светлини сред сенките“. А тези две маничета, кои са? Маничета, да не се обидите, но наистина за нас сте доста по-малки. Значи аз казвам Чейн Стойнов. Не уча в художествената гимназия в Казанлък. Ти също предполагам учиш там? Да, аз съм Нела Телева. Уча там от 2 години, вече съм 10 клас. Браво! Вие се занимавате с корицата на книгата. Тук ще и вашата ръководителка ми го каза това, че ти си изработила, по-скоро ти си изработила корицата на тази книга, така ли? Дизайна на някои от децата, които рисуват, нали, за книгата, направиха части от корицата, например този замък, който е на предната част. И отзад също е много доста интересно. Да, и ангелът и дяволът за това, не? Интересно, че ангелът... Да, ангелът е качен на мотор. Това какво послание носи? Това всъщност е един образ, който е малко нетрадиционен за самите ангели. Ангели на огнени мотори в тази книга. Ангели на огнени мотори. Интересно. Ти с какво допринеси за книгата? Ти си от самото начало на... още от самото начало, когато е създаден клуба. Значи аз не съм писател, писал съм в първата книга и в шахтата. Също там имам герой, който се казва Алекс Тревата. В следващата книга Аурегон, за която идваха момчета, нали, тук разказваха, също и там имам герой, който е Типодин. Той е едно джудже такова. Там само елфчета, джуджета. Да. Той е такова, той е един пилот, нали, на ципирен. И много обича храната. Също така е закръгленичък. Има чувство за хумор. Той всичките му герои са такива като него с чувство за хумор. Добре, влагате ли в героите част от себе си? Повечето от децата ти като техен ръководител... Той специално да, и всеки до някъде влага, ако не част от себе си, поне част от нещата, с които се е сблъсквал. В училище, в живота. В следващата книга се разглеждат много сериозни проблеми на обществото през погледа на тези деца, които я пишат, политиката, училищната система
отношение деца възрастни. В тази книга пък се разглежда проблема с нещата, които се случват в училище. Понякога, за да бъдеш интересен, си много жесток, агресивен. Това пушене на разни треви и такива неща, които карат човека, който го прави, да се чувства някак по-интересен и по-различен и да подвежда другите след себе си. Но са вкарани по много интересен, фантастичен начин, чрез хумор. Всички тези ангели на мотори, кралица Джемеле, която е кралица на гигантите, е много смешна. А ти участваш ли в книгите си? Ами не, до тук не съм участвала, до първите 2 книги, просто съм нямала аз герой, само ръководих процеса, тъй като то се пише на няколко звена. Като главен редактор или нещо такова? Не, имаме редактор, това е Боряна Коскина, аз просто съм ръководител, да. И просто те се измислят герой, измислят се ситуация, тъй като се пише на 2 сюжетни линии, аз ръководя връзката между двете. В следващите вече 2 книги аз имам по една героиня и по един герой съответно. Как ги събра всички тези деца? Как ти дойде идеята на тези? Всъщност идеята е тяхна. Значи Теня специално е един от ветераните на клуба. Той и още 5-6 деца, които в момента ги няма, дойдоха и поискаха да направим клуб след една лятна академия. И този клуб трябваше да се занимава с разглеждане на книги, фантастична литература, филми и такива неща. По-късно вече дойдоха и другите деца, тези първите момичета, които говориха. Роди се идеята да напишем книга, написахме първата книга и така вече се попълни клуба с нови членове, някои се отказаха, сега пак идват нови и така се продължават нещата просто. Те зареждат ли те децата така с енергия? Ти си сред толкова енергични, будни деца, предполагам, че те зареждат по същия начин и теб. Да, аз общо взето се държа като тях, когато нямам някаква ръководна функция, не пишем или не редактираме, участвам в игрите им, във всичко. Много е интересно, много е забавно. Друг интересен факт е това да споменем, да не забравим да споменем, че сте писали на книгата за рекордите на Гинес. Кажете ни малко повече за там. Участваме, тъй като тази книга е направена от 16 автора и 14 художника. Просто това е труд на една голяма група хора, 30 човека. И не е силов рекорд. Това, което е хубаво, е рекорд интелектуален. Нали? Ако стане рекорд, затова решихме да участваме, тъй като авторите са възможно най-малките, които са писали книга. Тук имаме 11 годишно и 9 годишно дете в шахтата, което участва. Просто за най-малки автори най-голям брой и художници. В следващата книга Светлини с реценките, която трябва да излезе някъде на есен, може би, пък са 20 автора и не знам точно колко художника, но мисля, че са повече от тези. Докато Аурелион, която сега подготвяме за печат, е с 6 автора и някъде около 3-4 художници, но там книгата е много сложна, има намесена научна фантастика и просто трябваше да се избере отбор, който ще се справи, тъй като пишем в 2 книги в момента и е много трудно. И за редакторите, и за художниците. То е трудно за големи хора, предполагам, че за децата е още по-трудно, но те пък вече са свикнали, имат доста... те го приемат като игра, трудно е на редакциите, иначе самото писане е може и те да кажат, приятен процес. Какво е за вас писането? За мен е забавно, в принцип. Виждате ли се като потенциални писатели за напред? Аз лично не мога да кажа, нали, но по-скоро моята роля е не да измислям герои, определени, как да го кажа, описания на, например, на замъци, тя участва в редакцията и много добре се справя. В редакцията това е важно. Основно. Имам, нали, своя героиня в Светлини с реценките, следващата книга, макар че тя не е толкова изявена, не е много главна. Ти се занимаваш повече с рисуването. Основно, да. Предполагам, че писането е наистина голяма тръпка, много приятно, щом се от началото до сега и си един от инициаторите, предполагам, че за теб писането е голяма тръпка. Не е такова. Забавно е, също може да се каже, че успокояващо, нали? Има понякога не трябва да се пишат бойни сцени, но аз там не съм добър. Много добре другите момчета и те се справят вместо нас винаги. Ние си допълваме героите просто, кой с каквото може да се справи. Затова са после редакторите, те пък се включват и дописват това, което ние не сме направили. Много е интересно. Аз ви благодаря много за гостуването. Много интересен беше разговора с всички от групата, но за съжаление напреднахме доста във времето. Имаме да четем зодии за напред. Така че ако искате да чуете своите зодии, останете и след музикалната пауза.